Имай предвид и смятай, това е лайт трафика, с лекия трафик. Аз не мога да се представя колко по-лек, колко по-тежък мога да е този трафик от това нещо. Може би, може би са объркали нещо, или то с как се вие. Че го забрах. Направо пуснах вулана. А, изправя, директно. Здравейте на всички, добре дошли в поредното видео от поречката на Assetto Corsa. Днеска сме в много хейси сервера, който е много як, графиките са на макс. Колите са на макс, ние отново сме с дачето от сервера на Discord, нашия сервер, така че няма какво повече да кажа, освен добър вечер, добър ден и ще покараме ли даче? Добър вечер, добър ден, ще покараме. Аз и добре, играеме с... аз съм с... с това, бе, с перата, не знам при тебе как е. И при мен е с перата. Айде, видим сега. А, ни, излогахме. Аз съм с перата, много модерна работа. Ти ми беше уникален звук, вали. Друг път не съм го карал направо. Може сега да. Чакай да си влиза вътре аз. Къде си ти? Зад мен ли си някъде? Да, малко се забавих с тръгването, ама идвам. Леле, аз... на... аз какво съм? Аз съм с някакъв Dodge Charger SRT. И понеже моята страст тук в последно време с американските автомобили и то, ти знаеш, 300C. Да. Между другото, Dodge до някъде много приличат на 300C. Особено комби варианта е същия, задницата е абсолютно същата. Леле, мате, какъв ряз му давам. Не мога това догоня. Едва мина. Аз преди малко влезнах в някакъв сервер, така преди да почнем играта, в който като се блъснеш и ти прави демидж на автомобила. Ето е много, много яко, трябва да пробвам иначе там. Да, буквално бях с някакъв GLS, мисля, че беше. Изтрясках го и задната ми гума фръкна и до там бях. Опа! Чакай, че някакъв японец тука. Ох, мале, какви огньове за... Кой се управлявал? А кой се упражнявал, искам да кажа? Позадобряк. Извинявай. Няма нищо. И... докато пофаля и виж какво става. Не, аз става такова, аз те ударих. Ама той звука му е много як, на това ме цупиш. Уникално е, аз много му се изкефих, не знаех. Направо ми... ми кеф само да го карам на прекъсвач. Много, много ми е трудно обаче. Оооо, шит! Ако ти се удариш, аз направо сигурно ще мина при тебе. Край! Здраве. Леля, аз направо така съм натигнал, че тя не издърна. О, няма стигане. Мале, какъв огън фърла. Съжалявам. Оле, браво, на мене не успе да те ударя. О, тук е много гадно. Ленах ми. Чакай, че аз съм отвънка и ми е много трудно. Определено има разлика, като съм поиграл, сега е ми малко по-лесно. Има кола пред мене, давам наляво. Намаля. Поле, съжалявам. Съжалявам. Добре, чакай да върна стата турбина на 10%, защото много бързо ускорявам. Влизам в колата аз. Леле, вътре колко е як. Абе, много е як този сервер, мен много ми харесва. В смисъл, няма нищо общо същото, като много по... Не, вчера мисля, че играхме в шотокото или някакви други... намери... Киро и направо бяха уникални. Газ! Добре, айде тръгвам след теб. Ма как гърми? Ма човек, наш как ти гърми? Аз просто как направо като грамотевица са. Да, съм на шок и го чувам, ама уникално.
А моето едно систене и как гърми! Бате ще вали. Минал? Да, опитвам се. Много ми е трудно. Да, овладяха. Да, много яко. Това сега не мога да имам решение на къде да стържи. Да, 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 и аз само тебе гледам, разбираш ли? Направо ти. Не виждам трафика. Дясно. Там наляво, наляво. Оу, шит! Практиката е... Намалява. Съжалявам, аз много намалих. Ама той така много трафик. О, мага. Чакай да излезна малко отвън. Ле. Ти беше много добро. Това беше набрал. Как гърми. А, тук в тунела. Давай в тунела, добре. Може по-лекшко, дай да го... А, така, Почу. така, харесва ми, давай. Фаровете, пуснати ли са ти? Да, пуснат са. Да, да. Опа, за... сега загледах за копчето. Да, пуснат. О, много е добро, много е добро, значи тук, давай, моето момче. Как ясно? Как мина? Няма проблеми, бояджата ни, приятел. Ах, се я отраскаме. Много трафик тук. Много, много. Обаче ни летим с 200, не, няма проблем. Влезам, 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 тук съм добре, добре, много добре. Как гърми направо, ти си нямаш на идея колко е яко отзад да пе. Слънце пече, пък ще бъде, не мога да размеря. Да намаляме. Мида, как? Мида, не знам. Идвам. Ха-ха! Ей, как минаваш така, човек? Магия! Леко ги докачвам и явно има някакъв лек бък те да каем. Намерих им слабото място. Ехе, добре, аз минавам зад тоса. Оооо, това беше много добро. Ехе, не мога направо. Бах ти кепа. Ах, минах ми. Да. За теб съм плътно. Добре, за теб съм. Добре, тигам. Пап, как гърми, пап! В тунелите е епично, защото има някакво ехо такова, е направо, е. Та фарма свободна. Не знам дали го чуваш, като със ехото. Чувам го, да. Звездка. А верти, задържам съжителя и газ. Тук ще може да минем. Оп, минавам. Ебала, ебала. Направо мога да кажа. Задобрял съм малко. Много. Разликата е огромна. Айде малко отпред съм. Да, също. Само че да те догоня.
Чай да видам. Виждам. Добре. Добре, влизам в трак. Мале, какво на... Влизам в трафика, така че бъди готов, намалям. Мале, каква Логан. Охо, шит! Оп, извиня! Давай газ, давай, добре става! Добре! Оп, чакай час! Много добре стана, браво! Леле, зверско! Чакай, моите любими път при помощи, съжалявам! Не, няма нищо, аз успях! То беше много тясно, наистина! Па! Чай да влезна вътре аз. Защото е ден и виждам колите пък. Тук е тясно и минавам. Минавам. Но тук е якия мост. Сега тук спокойно, ако се събереме, примерно още двама души, които могат да карат. И ще стане много яко. Да. А да че си как предния път, ще кажеш, че никога при живота си не съм карал, те се чувствах. А има и предвид, че в ноу-хейсито колите са по-натегнати, управлението е по-добро и е съвсем различно от шотоко. Аз съм го забелязал, шотоко ми е много трудно да карам, докато тук е една идея по-лесно. Имат по... Много по-добри спирачки, по-добри са в завоите, самите автомобили, така че и това е значение. Не знам, бая, къде кая, вчера като пускахме в шотото, не се ще беше, там нямаше чак толкова много трафик, и пак беше много те и яко. И някакви пичове имаше, дето решиха, че трябва да се блъскат във всички. Ага. И почнаха да ни правят някакви номера нарочно, но ударят вперед по средата на пътя някакъв таксист. Да. Или към мен сега ще вижте ви акция, респект. Единият тъй го изджав, как направо го изфърли под картата. Ека, ама сега ще обаря, якам ще комбо пия деле. Към мен сега ще вижте. Имаш и тежки удари. Мале, тук много тясно. Минах. Минали? Да, даже много добре минах. Ами, имай предвид и смятай, това е лайт трафика, с лекия трафик. Аз не мога да се представя колко по-лек, колко по-тежък мога да е този трафик от това нещо. Може би са объркали нещо, пули и тос как са ви. Ооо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 оана. Оп, идва още един звяр. Натискам. Давай. Пашава добре. О, тук как ми булакна, звездки. Влязах отвътре вънка и направо. И на мене ми лагна, явно е нещо от самия сървър, не е толкова за компютрите. Да. Пускай един мина. И мога да разбръхам на същото. Нищо не виждам. Предполагам, че карам за тебе, само гледам как... Как блъскам някакви коли, нали? На зигзаг. Викам, аха, не, BMW-то и било. Ей, голяма, много лошо. Айде, драките. Аз съм тук с някакъв жълта, ма какъв е това, някакъв сеят ли е. Направо ги прави, сами да си говорят. Айде, бате! Направо му казвам чао. Леле, много е як тоя сървър. Ехе, BMW-то някой бял ли беше? Да. И как ме спревари? Аз го догоних него, обаче... А ти зад мен ли си?
Аз се завъртях, върна ма в пита тук. Идвам, идвам. О, тук някакви се блъснаха. Аз съм така в дясно, карал с по-пискава. Видях. Щом толкова бързо те настига, значи... Добре, задавам. Значи си ти, да. Има много трафик да вземеш, ужасно. Минавам в ляво. Плътно в ляво. Ама... Да, дръж, видяхте, да, дръж тази голямата. Не. Да спирам? Не, не, не. Еми, добре си. Няма, няма. Па, кю, чао, пиратки, нова година ли е, не знам. Това ли скъсах това, че поя? Няма, няма, мирен точка. Чай, че ме натиска някакъв жълт. Давай, давай, идвам. Сега ще им така им така правим на тия зона. Натиска ма, зверски. Не ма да настигна едно BMW. Някакво много изредя слабо. Давай, ама не е честно. Пред тебе нямаш коли. Леле, този много, много ме натиска човек направо. Ми се изпочиха ръцете. Аз карам без ръкавици, бе. Викам, какво става? Обаче си прав и аз усетих, че май и аз трябва да си взема едни ръкавици. И аз къде съм ги оставил чак на... Аз съм ги оставил чак на стола. Ами да ти кажа честно, аз си мислех, че е така... Някаква ли гавня? Леле, каква светкавица. Обаче... А, жълтията чака. Видя ли? Да, видях. Мислих, че е някаква ли гавня така, нали? Викам, какво да ги слагам тези? Но мога ти кажа, че ме е много по-удобно. Отделно, като ми се потят ръцете и не си прецаквам вулана. Определено и аз се замислям да си взема едни. Ами, моите са най-обикновени от Jumbo. Струват 7 лева. Супер. Ао, този как ме натисна, удари са. Ще спирам ли да го чакам? Съжалявам. Не, това съм добре. Да. Аз се съсипах набрал. Не, не, този са удари, не можа да мини. Да, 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 аз съм намарям. Този жълтия са отчатка. Той идва. Добре, аз съм в най-в дясно. На аварийни съм. Да, видя. Добре. Да. То вали. Спря ли да вали? Не, вече стана тъмно сам. Да, при мен вали, чистачките ми работят. Аз карам отвътре, нищо не виждам. Мале. Завъртя ли? Чух, че завъртя. Да. Опа, нещо. Абе, пета искам, не. Кафана, блъскаш, че хулиш. Аз си отзад на разстояние, не мога да взема решение. Той е хубаво да ти кажа, на къде ще тръгна, ама. Не, то много бързо, няма как. То нямам време да го осмисля. Да. Професорът ни е много бавен. Не мога тук. Ама проблеми. Ама... Ле. Полето ми ти беше много яко. Идвам, давай.
В аварият съм. Да, да, видя къде. Направо 280 в аварията, няма проблем, блъскам се. А то не ми разрешава да сваля? О, гъд, чакай! Лере, какви гърмотелици. Отзаря по-трудно ли че е такова? Не, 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 идеално. Просто... Много се бях засилил и да настигнах много бързо и да ни то ударя и се оттапках само един друг. Ага. Тукам ще успея да избягам в лево, ама не можах. И е много... Тука на стена! Много... Стена! Какво стане? Прибираме се от село и майката на моята кара пред нас. Да. И в село съм воен, има един стоп и се включваме към... главния път вече, нали? Да. За Стара Загора. И там на стопа тя беше, нали, първа мина, обаче аз няма как да мина, защото идваха колона от тирове. И минаха тировите, 5-6 тира бяха. И почти до Търново съм карал все след тях. Да. Никъде не съм натискал да ги изпреварвам нещо, да им правя гадно на хората, нищо. И преди Търново, тунелите може да ги знаеш, там става двулентово. Така. И решавам, че там ще ги изпреваря и че догоня. Да. И тръгвам да ги изпреварвам, първите два тира се дръпнаха в дясно. А пък третия не се дърпа, седи си в... седи си в лявата лента. И аз съм си дал мигач, всичко примигнах му и към явно не ма вижда. Примигнах му, дръпна са, обаче той е като малко извит пътя. Първо леко надясно и после... първо е леко ляв завой, после е десен. Те идват завоите. В момента, който дръпва, и аз го изпреварвам. И след той следва десен завой. И този десния завой той те изфърля. В смисъл, той изнася на ляво. Да. И аз не съм бил с 100-120. Не усещам вече колата, нали? Че ще успея да взема завоя с тази скорост. И както вече се изравнявам с третия тир, и остават още два буквално да изпреваря. И смисъл, не е нещо фатално. И отсреща идва пак един тир. И човекът той си кара в ляво место да се прибере в тясно, въпреки че пак е двулентово. И този от мое дясно пуска ляв мигач и тръгва към мене. Да, и той не те видя. Да, аз той си помислих, че той не ме е видял. Въпреки че ме видя, че нали тръгвам. И аз бях много близо до кабината му, викам няма, викам аз съм от мъртва точка, той не ме вижда. Да. Викам каквото и да направя към този човек, към не ме вижда. И той някак си къде каза, става за части от секундата. Да. Викам четвърта, трета, дъно колкото може. Да стоят, ама така изпуши. Направо да пуших за една година напред. Човека явно видя отсреща какво се случва и се дръпна малко и се разминахме. Маре. И то вече се стеснява, става пак двулентово, само по едната посока, нали, да имаме за напред назад. Виждам, че няма коли на среща. И към няма да стане, викам аз и към помежду тези тирове, към няма да остана. Газ, изпревари ги и така втърнал на... Може би първия светофар, който е на болярката. Спираме там, майка и пред нас. И моята вика, нямам, вика, сърце заради тебе. Вика, направо, вика, ми спря сърцето. Вика, я си там, да не съм тупой, че ще мога карам, ясно ли? Да, по принцип, като има камиони, гледай да бягаш от тях, защото все пак са големи машини, бавно спират, бързо, много са тежки, няма. Съобразявам се, нали, смисъл такъв, не... Как да кажа, не ми беше за цел, нали, как да кажа, да се гавря с тях или нещо да им правя мръсно. Да. Беше много така.
Милибой, това ще бъде всичко за това видео. Ако клипа ви хареса, растете лайк, оставете коментари, не забравяйте, абонирайте за канала, ако искате гледате много още други такива клиповете. Първа ще се забъркаме с тия сървъри, защото те са много яки и създават едно такова приятно усещане. Още повече, когато играеме с хора от вас. В смисъл, ако може да се събереме двама-трима, тренирайте, бъдете така редовни и заповядайте в Discord сървъра, там може да се намираме време кога да се събираме двама, трима, четири човека и да правим някакви такива лудници, да ги записваме и да ги качваме в тубата. Бъдете живи и здрави, бъдете отговорни и внимателни на пътя. За мен е огромно удоволствие, знаете, всеки път, когато имам време да седна и да поразтъкам за мен, за вас и изобщо за всички. Се видим скоро. Чао!